Добре. Отново ще се прави туториал. Напоследък доста ми се налага да помагам на приятели, които имат някакви проблеми с Project файловете им, в смисъл са нали с видеата, които правят. И докато им оправям видеата, понеже хванали нещо гледам, или го правя до края, или не го правя изобщо, гледайки секвенсите им, гледайки какво са направили, просто открих хипер много грешки, хипер много неща, които са просто правени по грешен начин или по-скоро по труден начин. И просто докато, примерно, понеже нали, не само аз го правя, примерно друг човек седи до мен и гледа какво правя, от време на време той хваща да направи нещо и просто гледам какво прави и го прави по грешен начин. И оттам ми дойде идеята за това видео. Здравейте, приятели, аз съм Дан и днес ще ви покажа 10 неща, които правите грешно в Premiere Pro. Номер 1. Промяна на размера. В момента на екрана си виждаме част от влога над Меснима в Пловдив, който може да видите ето там отгоре. Виждаме как влога си върви до един момент, в който остава празно място, след което продължава. На това празно място искам да направя бирол, както в повечето случаи съм си направил бирола в отделен секвенс и когато той е готов, просто си го отварям обратно в мейн секвенс. Така, ето го тук, селектирам си го, задърпвам си го и си го пренасям в номер 1. Намествам си го и си додърпвам остатъка ето тук. Ето го бирола, всичко е окей, освен едно нещо. Секвенсът, в който работя, е 4K, а секвенсът, в който съм направил бирола, е 1080p. И затова, когато го отварям тук, той ще бъде по-малък, защото просто резолюцията е по-малка. И поради тази причина, аз трябва да оразмеря видеата. Какъв е начин, по който всички го правят? Отварят Effect Controls, ето тук на Scale, и просто го задърпва до момента, в който изпълва екрана и всичко точно. Не. Правилният начин е като кликнете десен бутон и отидете на Scale или Set to Frame Size. Каква е разликата между двете? Разликата е, че ако кликнете Set to Frame Size, ще ви направи атрибута Scale, ще ви го направи на 200, а ако кликнете Scale to Frame Size, просто ще го уразмери без да променя размера, т.е. вие пак то ви е на 100, без реално да има никаква промяна и вие като го увеличавате или намалявате, то просто се променя и излиза един вид сякаш просто самото видео е снимано в тази резолюция. Сега просто ги селектирам и останалите и кликам Ctrl-Shift-Q, което е шорткът, който аз съм си направил за Scale to Frame Size и нека видим. И ето ни тук, хора. И това е. Вече сме готови. Номер 2. Динамично забързване. Колко пъти докато сте едитвали, просто сте усетили музиката и сте искали да направите кът, да забързате още един кът и да си го оставите с нормална скорост. Сега ще ви покажа как да направите правилно. Да, виждате как изглежда, просто някакво насечено, грешно и така нататък. Не. Тръги тези двете сега и просто ще си удължа това видео, понеже това е някакво дълго видео на водопада. Не знам докъде пада, ще си го увелича докъдето свърша. Аз спирам да снимам, ето тук спирам да го проследявам, късвам си го до тук. Ето тук горе в левия ъгъл на клипчето може да видите, че пише FX, кликате там, десен бутон, Time Remapping, Speed. Ето тук ляво в менюто избирате Pen Tool или P, аз лично използвам шорткъти за всичко. Отивате на място, което искате да забързате, примерно аз искам да е някъде в началото. Ето тук. Дори може би ще го дръпна още назад. И ето тук вече ми се струва твърде дълго, затова ето тук кликам на линейката. И сега избирам къде искам да свърши, примерно ето тук. И сега просто кликам отново на курсора или V. Отново, ако някъде забравя да кажа нещо, просто ще оставя някъде да пише какво съм кликнал. Идвате ето тук с него по средата, между двата keyframe-а, които сте поставили. И просто дърпате нагоре до момента, в който си избирате нали, където ви е или следващия бит, или докъдето просто ви е кеф, докъдето ви трябва и така нататък. Понеже предната част ми е толкова дълга, ще гледам да я направя горе-долу колкото нея, но една идея е по-бързичко. Така, сега с плюс и минус се увеличавам. И вижте как изглежда. По същия начин като преди.
Обаче тук просто си хващам единия край и го замествам на някоя посока просто. Така. И вижте сега. Виж как се усеща по-плавно. Защото, защото е. Последното нещо, ако кликнете, ще видите ето тези точки. Ако ги хванете и ги дръпнете, може да видите как се променя нещо отзад. Аз лично ги оставам горе на около 45 градуса. Ето така. И когато го направите, реално става ето това. Не е директно права линия, а леко има някакъв motion. В смисъл, става леко по-забързано и после пак по-забавено. Нека видим. Все още се усеща леко насечено, обаче това си от самото видео, просто защото аз съм бавен и съм го снимал по такъв начин. Но мисля, че изглежда доста по-добре от предния път. Номер 3. Синхронизиране на аудио. В телефона не има вграден микрофон, така че просто ставаме телефона, снимаме и всичко точно. Вече по-напред може да си вземе камера, снимаме с нея, но пак тя си има вграден микрофон. Идва вече момента, купуваме си отделен микрофон, слагаме го отгоре на камерата и го включваме в нея. Аудиото става по-хубаво, но пак в камерата е. Идва обаче следващия момент, в който пак апгрейдваме и вече си купуваме аудиорекордер, оставяме микрофона някъде около нас и включваме микрофона в него. В този момент видеото и аудиото са две отделни неща и когато трябва да ги едитваме, трябва да ги синхронизираме. Тук имам част от анбоксинга на NTG 4 Plus, като в момента ще мютна този трак и ще оставя само да чуете него. Започвам от ето тук, като това е... И сега искам да чуете това. Трябва да си взема всъщност ето такъв шок маунт за бум пол, обаче си сетих, че... Да... И сега трябва да го синхронизирам. Може ли само някой да ми обясни какво е това и какво е това? В смисъл, защо правят такива фейсове? Защо, не, какво е това? Или това, what? В този случай е лесно, защото е малко, но принципно са едни огромни файлове с огромно аудио, винаги има някаква разлика и винаги трябва да се синхронизират. И винаги има мъчение. Начинът, по който масово се прави това нещо, е просто пускаш малко тук, чуваш, пускаш малко от другото, чуваш и вече наместваш, като нека чуем пак тук как започва. Добре, и ако не се лъжа, това е така от началото. Да, как познах? Защото тези две части се наместват с тези две части и просто си помислих, че може да е за началото. Не си мислете, че помня как съм ги нарежил, нарежил съм ги преди седмица. Така, и в момента проще ги преместя, да, напасват, виждам го. Ще зумна и ще ги намествам. Пак не се намества точно, ще зумна още много и ще го наместя. Пак не знам дали е точно, но е по-добре. Нека пробваме, ще го мютна, я да видим. Започвам от ето тук, като това е приставка за микрофона, така че да го... Добре, перфектно. И сега обаче, как е лесният начин да го направите? Без да си играете, да намествате и така нататък. Просто селектирате десен бутон, Synchronize, избирате аудио и окей. И готово! Сега просто си махам тази част, кътвам си до тук, трия това, замествам оригиналното и съм готов. Приставка за микрофона, така че да го сложа върху boom pole, което е... Не е тук, за да ви го покажа, но страчащата пръчка, на която се слага микрофона. Номер 4. Бучене. Много често ми се случва да гледам някой ютубър и просто на някой кът, даже често на всичките кътове, просто да има пукания. Хипер досадно е. В началото и аз го имах, когато почнах да идвам с премиер. И... никога не го оставяйте и винаги се вслушвайте, защото го пуснах на няколко човека и никой не го чу. Обаче дори да не го чуете, мозъка ви го чува, възприема го и просто, ако го няма, просто мозъка ви ще му стане една идея по-приятно, така да го кажем. Затова просто гледайте да го няма. В този случай съм казал аутрото два пъти и просто първата част на първия път ми хареса повече и затова съм решил да оставя нея. Аз бях Дан, вие бяхте моите приятели, моите хора, които ми лехте, абонирайте се, харесайте клипа, ударете камбанката и чао. Усетихте ли го? Ето тук е, ще ви улесня.
бяхте моите приятели, моите хора, които ми лехте. Гадничко, нали? Как да го махнете? Идвате в ефектите, пишете Constant Power, хващате го и го задърпвате по средата, след което просто го намаляте повечко. Аз в случая ще го задърпам повечко от едната страна. Така, ще го намаля още. Идеята е да е миниатюрно. Constant Power реално е просто Fade. Намаля едното и увеличава другото в началото. Идеята му е просто, че нали, се преливат и по този начин това препукване се унищожава. Защото реално аудиото е едни много малки точици, ако го зумнете прекалено много. И поне начин, по който аз си го обяснявам е, че просто, примерно в едното място те свършват тук, а в следващото, ако почват тук, просто се създава някаква нещо липсващо по средата и тази липса се компенсира с това препукване. И чуйте само с това как звучи. Аз бях Дан, вие бяхте моите приятели, моите хора, които ми лехте, абонирайте се, харесайте клипа, ударете камбанката и чао. Сега чуйте преди и след. Вие бяхте моите приятели, моите хора, които ми лехте, Номер 5. Копиране на ефекти. Направил съм един къс монтаж, една минутка, в който аз и моите приятели от BG YouTube Filmmakers говорим за комьюнитито, казваме какво е било, какво са ни научили и така нататък. И съм сложил color grading на моето видео, който сега обаче искам да поставя на всяко едно друго видео, което е в този таймлайн. Въпросът е как се случва това. Идвам, копирам си ги, Ctrl C, така, Ctrl V, Ctrl V, Ctrl V, Ctrl V, Ctrl V, Ctrl V. Това е трудният начин. Отнема хипер много време, ако имате повече клипове или хипер много кътове, примерно ако е някакъв много бърз бирол или някой много дълъг клип и всичко ви е толкова нацепено, примерно ето ви скриншот от анбоксинга на NTG 4+, или още повече от влога в Павел Баня. Никакъв шанс. Правилният начин просто идвате си тук, кликате Ctrl C и после селектирате всички останали видеа, десен бутон, Paste Attributes. И тук вече си избирате само какво искате да поставите. Аз вече искам само цветовете да си поставя, затова избирам само тях. Окей. И готово. Разбира се, това не бачка за всички, понеже нашия добър приятел Дели не седнал прекалено назад. Ако искате да ви е още по-лесно, просто след като сте копирали, селектирате всичко и кликате Ctrl Alt V и пак ви се отваря, кликате ОК и готово. В смисъл Ctrl Alt V просто шорткът. Номер 6. Слагане на ефекти. Тук имам част от влога в Павел Баня. И вече се пристигнахме. Аз в момента съм с моите добри приятели от BG YouTube Filmmakers. Като го погледнем, в началото има color grade, обаче на там... не точно. Разбира се, винаги можете просто да копирате и поставите ефекта навсякъде, но това в случая е едно видео, така че има и по-лесен начин. Преди да направите кътовете, правите десен бутон Nest. Ако искате, може да си го преименувате по някакъв начин, аз в случая ще го кръстя C0641, което е името на видеото, просто да няма никаква разлика и ще го направя да ми е същия и цвят и буквално няма никаква разлика. В случая вече съм го направил предварително, затова просто ще дабл кликна на видеото. Ето го тук целият клип, абсолютно целият влог, без нищо, без никакви кътове и така нататък. Докато тук аз само съм правил корекции върху цялото видео, което все още остава запазено. В момента ще копирам атрибутите на това видео. Ето тук ще ги поставя. Така. Сега тук ще са много. Затова просто ще ги премахна. И сега имаме грейд на абсолютно всичките видеа. You! That's epic. Става доста по-лесно, защото по този начин все още си пазите цялото видео. И ако искате, просто отваряте го и си правите корекции по него, нанася ви се навсякъде. В случая отново това е малък пример, обаче ще ви е много по-лесно, ако работите по някой проект, просто да го отворите и да му правите каквито корекция му правите и след това просто като се върнете, всичко си ви остава, всички кътове, абсолютно всичко и не се занимавате с глупости. 7. Увеличаване на аудио. Ето тук имаме част от влога, в който съм без телефон.
Пускам. Кажи го пак. Добре, отново, снимаш ли в момента? Да. Така, буквално прекарах, той не ми се обадят. Виж до къде стига, до около минус 18 и минус 12 децибела. А принципно е хубаво да е колкото може по-нагоре. Затова е един ви вариант, просто нали да си дръпнете волюма на макс. Готово. Всичко точно, по-силно е, няма ядове. Не. Някои хора дори идват просто тук в аудиотрак миксера и просто си го увеличават колкото си ми е кеф. Аудиото е увеличено, чува се. Обаче има пикове. Пиковете са когато аудиото стигне над 0 децибела и се получава бучене. Имате два начина, по които може да си увеличите аудиото, по които да няма пикове. Първият начин е когато отидете в Effects и напишете Dynamics. Ето то директно излиза. Поставям го и като кликна на Edit, то ще ми отворя по-малко прозорче, ще го големя. Ето това е, което ви трябва. От тук всички тези колелца, Hyper Hard, не ви трябва да знаете почти нищо. Трябва само две неща. Компресор и лимитър. Лимитър аз си го слагам или на минус 0 или малко под 0. Винаги е добре да е под 0. Защото винаги просто има някои звуци, които просто изкачат малко над лимитъра. И компресора вече сега ще го пусна и чуете какво прави. Кажи го пак. Добре, отново, снимаш ли в момента? Да. Така, буквално прекарах. Той не ми се обадят кафе, като брат, ми си тръгва, като окей, ще дам моя просто за... Когато тук на лимит стане червено, това значи, че има пик. Но чувате как аудиото става определено по-силно. Много по-силно, отколкото може да го направите в пример. И няма пикове. Защото лимитера ги заглушава. Просто за една седмица. И след което аз не, защото имам супер много неща. Смисъл, примерно знаете, обаче аз е така, сега съм ютубър. Нали? Да, аз имам супер много неща на телефона. Така, има и втори начин да го направите, но той не е в премиер, затова няма да го показвам, само ще го спомена. И то е като кликнете Ctrl L, по този начин разделяте видеото от аудиото на два отделни файла. И също ако кликнете пак Ctrl L, ги съединявате в един файл. Та разделяме двата файла, кликам десен бутон на аудиото и ето тук Render and Replace. Когато го направите, аудиото се рендърва на отделен файл и принципно се намира до клипа, обаче ако не го намерите, просто кликате десен бутон, Properties и най-отгоре ви пише къде се намира. Ако редактирате някакви файлове, които са отворени, няма да ви даде да ги запазите, защото са отворени в някоя програма. Или ако кътвате, триете или каквото и да е, знаете го това, просто не може да го направите, защото файлът е отворен в програма. Да, ама не. При аудиото в Premiere това е малко по-различно. Можете да правите промени по него. Може да си изтеглите Adobe Audition и от него да правите корекции по аудиото, където вече нали да се задълбочите повече. И само като го сейвнете, то директно ще се запази в файла. И понеже файла е реплейснат, то директно ще се промени в Premiere само когато го запазите от Audition. Номер 8. Селектиране напред. Този пример ми дойде от реална ситуация, в която бях изпаднал, когато едитвах клипа с новото бюро. И тя е, че ето тук трябваше да сложи едно видео по средата, обаче по някаква случайност видеото се беше изстреляло чак е така на хиперно разстояние напреде. И нямам грам идея това как се беше случило, но просто това видео трябваше по някакъв начин да влезе ето тук. По средата, между тези две. Как се случва това? Трябва да ги селектирам, после да зум аутна, да селектирам и другите неща, да зум аутна и да селектирам абсолютно всичко. И да го преместя напред, като рискувам някъде да има някое малко файлче, аудио ефектче или нещо, което да не е направено и после като го върна, то да е изтрито или whatever. Има по-лесен начин. Кликате A или просто ето това бутончето, което е Track Select Forward To. Имената между другото никога не им ги знам, просто ги чета, понеже е така, просто ги ползвам. Само кликате на видеото, което искате и готово. Всичко напред от до е селектирано. И сега хващате, местите и сте 100% сигурни, че абсолютно всичко е селектирано. Намирам го това видео, къде го? Его. Задърпвам си го тук и него. Така, махам си това място, десен бутон Ripple Delete. И готово! Интересно е, че нямам никаква идея откъде да започна. Номер 9. Забързване. Много случаи трябва да забързаме нещо или по музика, или просто гоним някаква определена дължина. Това е от блуперите на анбоксинга с микрофона, където просто минута и половина се опитвах да сложа мъртвата котка отгоре. Това няма как да е минута и половина. Трябваше да го забързам и просто да е максимално бързо.
Сега тези видеа трябва да бъдат забързани. Десен бутон, Speed Duration и примерно 500. Или другия вариант, просто да кликнете Ctrl R и тогава 500. И пак, смисъл ли пак също нещо, или по Delete и така всяко едно видео. Обаче в случая аз искам да са определена дължина и примерно са хипер кратки. Кликам R на клавиатурата, което е Rate Stretch Tool, и просто хващам от края, сякаш го просто го режа и го дръпам примерно ето толкова и готово. А ако видеото е под 1000%, мога дори като кликна Maintain Audio Pitch, просто да му запазя оригиналното аудио, без да става хипер пискливо. Хайде и другото. В момента имаме абсолютно всичките забързани точно колкото искаме. Я да ви задам един въпрос, да видя колко слушате. Пишете ми в коментарите дали се сещате за начин, по който мога да забързам това видео повече от 1000% и да му запазя пича. А в, не знам, може би следващото видео или следващия туториал ще ви покажа реално как да го направите. Как се правиш ти? Like, confusion is real. Е така, confusion is real. Номер 10. Коригиране. И ето, че стигнахме накрая. Това е от интервюто с Енчо Кирадов, което ние направихме, като в момента искам да му направят корекции на цветовете. Между другото има огромна разлика между Color Correction и Color Grading. Color Correction е коригиране на цветовете, т.е. да ги направите равни, да изглеждат нормално, а Color Grading вече е да ги направите да изглеждат различно, примерно да изглеждат студени, да създадете емоция. Correction просто е да ги направите стандартни един вид, а грейдинга да ги направите по-емоционални, да пасат на муда и така нататък. Как го правят масово хората? Lumetri Color, Basic Correction, оп контраста, оп сатурацията и тук там е малко White Balance и готово. Не. Отивам на Lumetri Sculpts. Може да го извадите от Window, ето тук Lumetri Sculpts и това е Waveform Luma. Какво правите с него? Трябва много да внимавате да не минавате под 0. Това е, може би, най-важното, защото се получава изгаряне на черните, което лично за мен е най-лошото нещо, което човек може да остави в едно видео. Буквално най-лошото нещо, защото е хипер лесно да се допусне тази грешка и може би най-лесната грешка за оправяне. И почвам просто да дърпам надолу. Оп! Ето тук вече удрям 0, затова спирам до тук и почвам да дърпам Shadows надолу. Ето така изглежда добре. Така, обаче пак имам чувство, че мога още малко да дръпна. Ето така. Може би още малко. Добре. И сега дърпам Highlights малко нагоре. И след това Whites нагоре. Аз принципно си го правя на око, но правилният начин да се направи е като отворите Vectorscope HSL. Ето това кръгченце, за което се извинявам, че е толкова малко в момента. Та и спрямо него си определям колко нам е силна сатурацията, той показва яркостта на цветовете. И сега основното нещо за корекциите. Как да правите skin тоновете правилни? Отивате на Opacity в Effect Controls и цъкате на Pen Tool. Това създава маска. Избирате някое място в кожата, което ви изглежда окей. Ето така. И правите просто една селекция. Това е, нищо повече. Сега се връщаме в Lumetri Color. Продължаваме, между другото, мисля, че ето така ще е много добре за кожата. И виждате, че е много лилаво. Отивам сега тук при White Balance, правя го по-зелен и леко по-оранжев. И ето тук долу може видите на къде е насочен. Лично на мен така ми изглежда доста добре, може би още малко обаче. Ето така. И сега трия маската. Сега изглежда прекалено жълт, понеже съм дръпнал повече зеленото. Затова ще опитам да направя същото нещо, не с зелено, а с жълто. И може би много малко от зеленото. Я да пробваме. Ето. Сега малко е в повечко, аз лично не би го дръпнал чак толкова, но изглежда много по-добре в сравнение с оригинала. Мога да изпадна доста още в подробности как да го направите перфектно, но това е основно начина, по който трябва да правите корекции. Не нали да просто контраста, сатурацията, айде, това е. А сега бонус съвета, който е как да оправите черните, ако горят, или по-скоро как да се застраховате, ако не знаете дали горят или не.
Отново в Ометри отивате в Кръвс и ето на тази линия правите точно 4 точки на центровете, не знам как точно трябва да го кажа, съжалявам. Ето така, 3 и 1, ето тук долу. След което хващате най-долната точка и повишавате малко. Сега колко, това е по ваш избор, може и много маничко. Но ако се вгледате отдолу, когато вдигам тази точка, всичко, което е най-долу, просто отива нагоре. Това е защото по този начин правя най-тъмната точка по-светла. И най-важното, никога не трябва лява точка да е по-високо от дясна точка. Тоест, ето така, ляво да е по-високо от дясно. Защото по този начин се получава инвертиране и става... това е за изцяло отделно видео. Просто това е правилният начин. По-интересно за хората и да поканя хора да ги гледат. Това беше от клипа, приятели. Надявам се ви е харесал. Ако сте се питали как да си улесните живота с някакви неща, надявам се да съм ви дал отговор как да го направите. Също пишете дали искате да правя по-често туториали, защото наистина имам супер много идеи за туториали, обаче нямам никаква идея дали ви харесва. Не забравяйте да отговорите на въпроса, който ви зададох, и също съветя идеите си за следващия туториал долу в коментарите. Ето нещо малко, което реших да включа, а то е как да не ви насича видеото, когато го гледате. Има две неща, които може да направите, като първото е тук на фул да цъкнете и да изберете най-ниската възможна опция, като в моя случай е 1/8, защото видеото е 4K, но ако е примерно 1080 пише 1/4 и ако е по-ниско ще е 1/2. А втората опция е като, примерно, искате определена част само да видите, от ето тези инструменти Mark In и Mark Out, изберете определена част от клипа и после от Sequence, Render In to Out. И сега, щом видеото се рендърне, просто махате тези селекции. Ако тези две бутончета да ги нямате, кликате на плюса и си ги издърпвате от това меню всичко, което искате и си го слагате тук, си ги нарежете както ви е кеф. И просто пускате и няма абсолютно никакъв лак. Идеята на това защо няма лак е просто защото вие вече гледате един вид пререндърнато видеото. Последете инстаграми, който е daniel.d.iliev, както и втори ми профил, в който качвам before и after снимки. Използвайте промокод DAN за 3-6% отстъпка на всички продукти в desktop.bg, освен тези на RockCAD, за които DANCAD ще ви внесе 10% отстъпка. Всякаква фото, видео, аудио и осветителна техника можете да закупите от Photosynthesis. Аз бях Дан, вие бяхте моите приятели, моят хора, който не лехте, абонирайте се, харесайте клипа, ударете камбанката и чао!